BTV представя... Момчета, готови ли сте за комеди сряда? Като говориш с мен, ще мълчиш. Ао, ти знаеш ли, че имаш страшни очи? Алфи Тир, ще извира 10 дена под прозореца. Да не е Лайза Минели. И като те захапя за дупето, и ще видиш какво е смешно. Една минута до ефир. Тази вечер актьорът с много лица Христо Гърбов, журналистът-писател Мария Касимова Муасе и певицата с Евровизия Виктория Георгиева. Посрещнете водещият на шоуто Николаос Тидиридис! Добър вечер, дами и господа! Добре дошли в шоуто! Благодаря ви, че ни избрахте и тази вечер. Здравейте, момчета! Здравейте, Цвети! Оператори, здравейте и на вас! Дами и господа, утре е бъдни вечер. Сърмички, баклавички, късметчета, подаръци. Ей, майка му с**та, подаръци! И най-лошото е, че тази година не можеш да минеш с прегръдката. Е най-хубавия подарък. Защото ще вземеш да убиеш някой без да искаш. Нищо да е, поне ще се видим с най-близките си. Ей, майко, чакай. Добре де, добре. Но пък най-сетне ще попътуваме малко. Чакай, че това е задръствания, винетки, пак винетки. Не знам дали усещате на къде бия и като казвам бия, нямам предвид това, дето Джошуа направи с Кобрат. Имам предвид, ние българите се наредихме в топ 5 на най-големите песимисти в света. И за да стане още по-гадно, сме на последно място в топ 5. 16% от българите вярват, че предстоящата година ще е по-добра от пандемичната 2020. И аз се притеснявам. Ще има следваща година ли, бе? Аз отказвам. Аз оставам в тази година. Защото кой знае какво ни чака 2021. И не съм сам в тази мисъл. Ето, за 45% 2021 ще е дори по-лоша. И защото все пак метеорит не се знае. Извънземни. Не дай си Боже... Сватба! Ау! Много! Гръцка сватба! Всякакви гадости могат да се случат. Всякакви. Но пък да пробваме... Знаете ли, нещата трябва да се гледат по-оптимистично. Все пак най-лошото тази година вече се случи. Дует между Евгений Минчев и нас коментите. Ими майко, само теб си. Мъжа ми не остана с нея, с нея да живея. Е, браво! Епа! Трябваше да го разберете от мен. Съжалявам. Сега ще ви докажа, че българите можем да бъдем оптимисти. Ако искаме. А ние не искаме. Време е шоуто да започне. Започваме на... Шегувам се. Не бъдете такива песимисти. Не дейте. Даже сега ще приложа примери защо сме оптимисти наистина. Ако чашата ти е наполовина празна, то автобус 111 е абсолютно пълен, но винаги има място за още един. Плюс двама възрастни, които отиват на пазар, майка с количка, цял клас, който е на дистанционно обучение и има място винаги за гледай го то, как се бута, бе, не моли да мръднеш, не моли чакаш следващия автобус, бе, братче. И още един пример ще дам, че българите сме оптимисти. Оптимисти сме, че можем да станем от масата и да стигнем до леглото без да паднем. Ето сега,
Оптимисти сме, че точно в нашата ваксина ще бъде чипът с безплатната версия на най-новата операционна система с 5G. Оптимисти сме, че когато отидем на изборите и гласуваме за същите, за които сме гласували и преди 4, и преди 10, и преди 40 години, нещата ще станат по-хубави. Оптимисти сме, че когато някой на опашката каже, аз само да попитам и го пуснем, той само ще попита и няма да вземе всички направления за целия месец. Оптимисти сме и когато сутрин отворим прозореца, за да проветрим. Но аз съм 100% оптимист, че днес ще имаме страхотно шоу, както винаги, и няма как да е. Иначе, след като на гости тук при мен ще са Христо Гървов, Мария Касимова, Мосе и Виктория Георгиева, започваме на мас. Мери Крисмас! Новините и днес те са само оптимистични. Стотици българи останаха блокирани на границата между Великобритания и Франция, след като тя бе затворена заради COVID-19. И веднага, вероятно, някой ще попита, какво оптимистично видя в това? Ами можеше да бъдат блокирани на границата с Турция, а не в английския Дувър. Ето вижте нагледно как оптимистично приемат българските тириджи и блокадата в Великобритания. Раздадоха минерална вода и сандвичи, което е благодарим за това. Чувстваме се добре, с коледно настроение, доколкото се може. Не, Мичуко! Мичуко, ме на човека е! Добре звучи! Даже мисля аз да хода. Сандвичи, вода, плакати на Андрея. Мичуко му е! Какво повече му трябва на човек? За повдигане на коледния дух даже може той да си украси ароматизаторчето борче на огледалото, да сложи някоя звездичка. И човекът най-сетне си има оправдание да не се прибира вкъщи за Коледа. И като нищо, това ще му е най-хубавата Коледа. Не като на Рита Ора. Рита Ора сте я чували, която според британския сън е останала блокирана в България. И добре, че не е вярно, защото това толкова би е изнервило, че веднага щеше да започне да... бие шамари, а? Да не си помисли, че ще е Рита Ора! Добрите новини не спират. Прокуратурата се произнесе за снимките и записа, за които се твърди, че са от спалнята на премиера. След почти 5 месеца работа по случая, становището на държавното обвинение е, че извършителят е неизвестен. До това заключение не би било лесно да се стигне, защото част от снимките са с променени дати на заснемане. От 2021 и 2024 година. След множество процесуални действия, следствия, разпити на свидетели, събиране на доказатели, експертни временни комисии, разглеждащи календари, прокуратурата установи. Тези години все още не са настъпили. Руският президент Владимир Путин подписа закон, който гарантира имунитета на бивши президенти на страната. Чакай малко. Стой. Това е шокиращо. Путин се готви да бъде бивш президент само през трупа му. Правичката да ви кажа, всякакви луди хора са ми гостували в това студио, но този, който ще влезе сега, е тотално... Той е актьор, когото познавате и от театъра, и от киното, и от улицата. Разпадани се малко студиото. Но за госта ми ще кажа, че със специфичната си походка е обиколил всички сцени в България. Аплодисменти, дами и господа от вкъщи, от апаратната за актьора, когато искаме да гледаме още веднъж отзад, отпред, от всякъде, Христо Гърбов! Just take those old records out the shelf. I sit and listen to them by myself. Today's music that I gotta sing a song. I got that old time rock and roll. Господин Гърбов, заповядайте. Това е Христо Гърбов. Здравейте.
Добре, ще се справим с това. Аз мога. Как сте? За малко да не ви видя. Буквално. Не ви видях. Как съм? Как сте? Мога ли да ви помогна с нещо? Добре, бе, това не мога повече. Защо се случва това, бе? Какво става, бе? Защо така ви правите? Мики, здрасти. Ох! Не мога, това е... Здрасти, Ице! Честит празник! Здрасти, Николаус! Ама това е като вечеря за тапаци и няма ядене. Да. Разбираш ли? Не мога така да работя повече. Защо? Защо се гаврите така с мен? Еми, нека... Нали сега сме комедианти, какво искаш сега? Добре, нали не е голяма гавра. Аз си бях наумил такива въпроси, а ти закъсняваш. Изпариха моля те, заповядай. Изпариха ли? Моля те, ще заповядай. Ще седна, но с достоинство. Ние мъжете винаги сядаме с достоинството първо. Поне защото... съм гърбав и затова сядам така малко по-изправен. Разкажи ми какво да се случи току-що, може ли? Момент. Моля? Разкажи ми какво се случи току-що. Току-що? Това с мен беше шега. Да. Да. Това вашите сценаристи ще ги питаш после. Ще им зададеш някои неудобни... А въобще добре, няма да питам удобни, абсолютно нищо, няма да ги теб, питаш. Просто. Но с тях ще разговаряш по тези въпроси. Аз имах най-доброто желание да дойда, да се видим. Ясно. Да. Обаче виждаш какво е положението. И днеска се да и се подготвям. Викам, Христо Гърбов ще ми е на гости. Трябва да си знам сценария. Трябва да знам абсолютно всичко. И изведнъж... То тръгна от зад напред. Или от никъде. Кажи ми, лесно ли се влиза в обувките на Лудия? Това, което видяхме сега. Еми... Да, ако си малко луд. Ако си малко луд, поне така трябва. Да. Вие актьорите сте такива. Еми, поне аз мисля, че имам такива заложби, да го наречем, или такава даденост, да бъда луд. Но ако бъдеш освидетелстван, може би това ще развали магията, нали? Не искаш да го знаеш от професионалист. Слава Бог, не искам, не. И не се е стигало до там, слава Бог. Не съм като някои, които така влизат в образ, че не могат да излязат после. Играя няколко образа, така че... Имаш ли любим луд? Любим луд... Всичките са ми любими луди, но... един от най-любимите ми са те, които играхме в комиците Пегази Музиски. Пегази е голям. Събирателен, да. Той е събирателен образ на много други луди преди това. И много... Аз съм наблюдавал много хора, които са с така... Гранични, да го наричам. Не точно луди. Но съм наблюдавал много хора. Използвал съм, имитирал съм. Слава Богу, умея и да имитирам. Това е някакво друго умение мое. И плюс лудостта ми вече се получават неподозрени за мене образи. Може ли да кажем тогава, че образа на Пегази ти си го видял от някъде, за да го откраднеш? Да, видял съм. По принцип аз така... Има едни много досадни такива в компания, нали, като видят хора с китара, които винаги пеят някакви песни, досаждат на другите хора. И така ги изпълнява, че все едно това е някакъв страшен шедьовър. Знаеш, ти си като колега. Така, благодаря ти, че така ме наричаш. Да, като мен. Комика ми... Така, аз още преди да стана артист, усещах тия неща, че мога да имитирам. Но за лудите специално, като става дума, имам прототипи, които сега не мога да кажа, които са ме вдъхновявали много, даже направо изречения, къде си ти, къде съм аз, смисъл, това са цитати, те затова са и толкова много готини, много точни, смисъл, ти не можеш никога да измислиш такова нещо, винаги трябва, или да го чуеш, да имаш ухо да го чуеш. Махем, не можеш да го измислиш, но според мен, особено за Пегази, когато говорим, той на сцената, това не е сценарий, това не е подготвеното, това е от реакцията на публиката, ти взимаш и отразяваш. Да, взимам, но и много давам. Много даваш. И къде съм аз? Къде съм? То трябва и да дадеш нещо. За това. Добре, а началото на тази театрална лудост, актьорска и телевизионна, кога се даде при теб? Тоест, кога пожела ти самия да полудееш на сцената за зрителя? Ами аз на сцената си лудея, още откакто съм приет във Витис. И усетих, че мога да ги правя тия неща. Смисъл, трябваше веднъж, имахме в надфис, аз това не съм го разправил много, затова се чудя какво да разказвам.
Но има много такива случки в тая посока. Трябваше да излъжим така целият клас, актьорския клас, трябваше да излезе всеки от нас на сцената и да каже по една лъжа и да изиграе. И тогава мисля, че усетих нещо, което се случи с мене, дори и за мен неподозирано. Аз излязох и започнах с някакви клишета такива, че ние артистите с много голяма концентрация можем да накараме предметите да оживеят. Един мой колега преди това беше казал, че се опитва да спира влак. Мен това ми изглеждаше много странно, но при мене наистина оживяха. Оживя конника пред Александър Невски, пред Народното събрание. Да. Този конник оживя. Изсекох някакви борци, които се явяваха срещу мене да ме прибиват. И беше, но всичко беше така разказано, че моите колеги се заливаха от смях просто. Аз даже не подозирал за мене самия как беше това нещо. Аз няма как да не знам въпроса, трезвени ли сте били тогава? И това алкохол не може да го направи. Не, абсолютно трезви. Абсолютно трезви. Това си е някакво умение, което от някъде ти излиза и просто... То като тръгнеш да го разказваш, аз не си го изпомням много какво беше, но си спомням само колегите ми, които лазеха от смях, превиваха се и така приключи тая работа и разбрах, че мога да сам да си нафантазирам някакви истории, които да ги правя, да ги играя, да ги изигравам. Аз и за това подозирам, че... По най-лудежки начин. Си бил част от театъра, трупата на Теди Москов, защото той много обича лудите покрай него. И те всички са луди, барабар се с него. Да, да. Се с него. Но той е по-луд от нас. По-луд от всички ли е той? Да, да. Теди Москов, страхотен човек, аз му казвам немалко пъти, че с него най-много съм се притеснявал да правя интервю, но точно в първата минута това притеснение изчезва. Да. Веднага на секундата. А като чакай, че притеснение казах, петък 13-ти. Си уверен ли си? Петък 13? Не. Става дума за новата пиеса, която направихме сега. Именно, с Мария Сапунджиева. Което ми се случи, да, с Мария Сапунджиева, Мариана Миланова и режисьора е Георги Кадурин. Uh-huh. Една френска пиеса, която е преведена от английски. на Жан-Пиер Мартес. Но тя не се занимава, петък 13-ти не се занимава толкова с суеверията. Се занимава по-скоро с шанса да спечелиш, с шанса да се оправиш. И така има някакъв наистина коледен дух в цялата тая работа. И сега, понеже ми се случи да го правим това по време на пандемия, когато идваха актьори, разказаха колко тежко са изкарали вируса. Uh-huh. И абсолютно всичко беше демотивиращо в цялата репетиционен процес. Но ние в крайна сметка се амбицирахме, изкарахме го и в момента идват хора на 30%, но е толкова вълнуващо, толкова е готино да се срещнеш с тези хора, защото тези хора ги виждаш, че те идват, защото искат да дойдат на театър. Те са най-ценните. Това е ядрото. И е някакво да. Става... Това е изключителна комедия, първо, нали? Която хората се смеят от първата до последната минута и аз не очаквах, че чак толкова ще... Трябва да се гледа. Кога е следващата дата, когато може да се гледа? Следващата дата е 12 януари. В Сатирата. Сълза. В Сълза и смях. Сълза и смях. Прости ми. Да, Сълза и смях. 12 януари. 12 януари. И от тези 30% аз мога да кажа преспокойно, че в тези 30% има със сигурност една Мария, защото всеки човек в живота си трябва да има по една Мария, да. Задължително. Така ще бъде и тук в това шоу, дами и господа. Нашата Мария вече напира да влезе. Вижте ни реклами с неща, които едва ли ще получите от тъща за Коледа, макар че ще има реклама на Белина най-вероятно. А веднага след това при нас идва журналистът и писател, чаровната Мария Касимова Муасе. You better watch out, you better not cry.